Аре бе, стана утре. Ето там микрофона. Да бъдеш ли на днешния матч? Да бъдеш ли? Искам си вал. Бате! Гаси! Те са малко малумни. Гаси! Гаси! Ето ги малумните да от София. Аре коментирайте матча, да говорите там преди матча. Гаси! Не може. Аре говорете. Не може бе. Здравейте хора. Има реванш. Интер Майами срещу Реал Мадрид. След като аз губих в първия матч. Да. Хайде да почваме. Камък, ножица, хартия. Ей! Ох, няма шанс, това е моята врата. Добре. Камък, ножица, хартия. 9, 8, 9. Так, не може да се. Камък, ножица, хартия. 8. Раз, два, три. Парабрам! Опа! Автогол. Автогол. Аре са. Сега, коя е твоята врата? Тая или тая? Аз съм коментаторът на матча. Не, аз. Не ти си играч. Тук сега Райан Райчев с топката. Меше се. Меше се! Само какъв пробък направо се устрал гашите. Сега по подаване. Цели ми го с листа. А влиза му на шпагат. Това не е честно. Ето го сега. Най-слабият футболист на планетата Земя. Рита топката. Рита. Опа, измешва. Ама аз те бих първия матч да те яд. Интер Майами! Ама аз първия матч ще бих да те яд. Аз не се притеснявам от резултата. До 10 ли играем? Да, не до 5. Аз решавам. Ай! Аре, аз играем бата. Влизам ги вкарвам. Ето ги тук сега двамата глупаци. Сега единия глупак отбелязва, докато другия не му даде. Жълт картон, защото Рита са съдята. Жълт картон. Защото казваш тапак. Защото си такъв. Ама ти си такъв, бе. Мъкни бе, аз съм съдята, че ти дам жълт картон. Ей, абе аз се думка, бе. Върни се в газа, бе. Абе да ти проникна 20 негра. Тя ще лайно. Аре бе, негър, влезна под колата и спре се виждаш. Това не е бе, лайно. Ти. Тук е моментът, направо ми смърдеш. Аре, дай, вкарвай, дай, можеш. Левото, Микаела, те го е. Аре, съдята чукар. Аре, гол! Браво, бе. Силно тока и пика да гледа. Камерата е всичко. Погледайте го, как той пикаше. Това е купата Кумалиса. Едно на 0 за Райан. Не, 1 на 0. 1 на 0. Аз следя резултат. 2 на 1, добре. Райан Райчев, да изчитай резултата 2 на 2. 2 на 2. Райан Гейчев се разписва. И гол 3 на 2. Ето това е купата Кумалиса, нали сещате, да. Искате ли да избомбиме съдята? Пишете в коментарите. Не. Хаштаг не. Хаштаг не. Хаштаг на Интер Майами. Жълт картон, втори жълт картон, червен. Не. Излизаш от мача. Не. Удай се в крака ми, нали, Райан? Втори жълт картон, червен. Не съм. Правиме сменя. Интер Майами се сменя на кой отбор? Интер си Майами. Не, ти получи червен картон. Не, Интер Майами си остава. Аз съм Тотман. Добре, Барселона срещу Тотнам след червен картон на Интер Майами. Не, аз съм... Дай бе, Сега. Не, ти получи червен картон. След 2 жълти картона получи един червен. Има фал. Ето как ти какво си, бе? Сега жълт картон за Барселона, защото Рита се Не, яд. аз съм Интер Майами. Добре, бе. Да, ти какъв си? Кой слабак, къде те би? Ама аз те бих първия матч, бе. Аре, бе! Какъв първи матч, бе? А гледайте в мой YouTube канал, че го бих.
Аре, сега Райан Райчев. Райан Райчев се усира до ушите. Но сега Ламин Ямал с топката. Ламин Ямал. Гол. 3-2. Барселона отбелязва. Сега дали... Ако... Ох, паднах. Съдята падна. Искам медицинска помощ. медицинска. Дай ми то. Дай ми това за седем. Барселона вкараха гол, но сега не. Тотнам! Хюнмин Бон! Хюнмин Бомбон пропусна. Ай! Ти го буташ, че викнем 112. Аре, гол! Скоберка. 4-3. Един гол дели Барселона от победата. Още един гол и те бие, безтегни се. Не бе, Мангал, той не ми вкара сата. Добре, 3-3. Гол си. Сега не си на още един гол победа. 3-3. Сега Райан Райчев. Това те се опитана. Ето ги двамата мангали. Ама и къв си ти, бе. Едина мангал отнема. Мангалът вкарва. Четири на 3. Един гол дели Тотнъм Хотспър от победата. Дали Тотнъм Хотспър могат да направят чудо. Да бият Барселона и Интер Майами в един матч. Пас ли, брат, че вкарам? Не, автогол! До гол се играе, но резултатът е 4-4. 4-4, бе! Резултатът е 4-4. И аз целим хората с топка. Джик. Аз ме изпуснах. Аре, сега се мешва. Тук сега Райан Райчев. Оу! Здрасти, брат. Чешен Мангал. Ето ги двамата глупаци си играят матч. Чешен тапък. Ето сега в топката и в него. Оу! Добре. Победа! Искате ли медицинска помощ? Не, Да викаме ли 112? викай 115. Викам 69. Дай, друг път. Извън наказателното. Да, извън друг път. Да. Не го е срам да лъже. Лата, ти тук че му топаш. Това е фал. Тук съм без глави. Хвърната. Ама сега сте 4-4. Аре, копни му и му вкарай. Мангал! Малко тук прече на играчите, ама няма значение. Не, това не се бе. Малко вкарах гол. Ма не си вкарал нищо, бе. Вкарал Менди. Сега. Вие пишете дали сте за Левски, хаштаг Левски или хаштаг ЦСК, защото те са лайна и миришат на свинско с Боб. Свинско с Боб. И пишете в коментарите Халя Мадрид. Иначе Гошо Кирката ще дойде във вас и ще би обезглави. Защото Гошо Кирката е ходил в Майнкрафт и е имал диамантна кирка. И се изкопавал диамант и емералди. А тук сега ще се играят до голд, но ако
ако сега вие не се абонирате за канала, Гошо Кирката ще дойде в вас, който има толкова голям късмет, че изкопава от емералди в Майнкрафт с дървена кирка. И се е чудил защо не му ги дават. Сега тук с топката е Бернард Мангала. Опа! Сега ритаме мач. Няма фаул. Съдията не видя това. Нищо. В живота на много неща не са честни, но сега, който пръв вкара гол, печели мач. Играят се дуспи. Не. Дуспи. Не. Добре, фаул. Добре, сега. Мешаме се. Не може. Махайте. Аз съм за Райан Райчев, само струска спав. Оттам бе, Мангал. Аз го бих. И играят се дуспи. Изберете си. Райан Райчев е гей, добре казахме името. Ето сега ще снимаме дуспите, как играят, следно се ебат. Ето ги. Аз му кар на вилица. Аре бе гъс. Сега Николаев Цитириди ще изпълнява. И спасяване! Сега ако Райан Райчев вкара печели. Да. Ако Райан Райчев вкара печели. Давай, Райан Райчев, печелиш. Не печели. No гол. Мангала. Ти ако беше белгиец, щеше да си то Мангала от националния отбор. Бъркай си, абе че викнем Гошо Кирката да ти събре цялата кирка в газа. Малко го избомбих с кирката на Гошо. Сега ако вкараш печелиш мача и си сваляш кючеците. Давай, ще вкараш. Ето се хвъзната му е ма. И здравейте хора, аз съм най-големият циганин. Ето това е белгиец от Мангала, който е супер челен. Майка ти да пуе. Браво бе ти рибак Тобако. Сега ако вкараш печелиш и играем кючеци. Аре, вкарваш и печелиш, вярвам в тебе. Не. Будте пак дървето. Ей, убият на Мангал. Сега ще ходим там, защото тук камерата е много лоша. Не ме бутите, защото ще получите червен картон. Червен картон. Вече това е Тотнам Хотспър, защото Тотнам. Това е Интер Майами. Пише се Интер Майами. Не е Барселона. Не е Интер Майами. Има Интер Майами, има червен картон. Не, няма. И Барса има червен. Да, аз съм Интер Майами. Сега, ако Райан Райчев вкара печели, това е моментът на истината, дали огромните му тъсачи ще вкарат гол. Ето сега. Моментът на истината. Гледайте са. Гледайте как ще бие. Говори за тъшаци. Боци се, брат. Аз ще бием, нищо ме доса. И ке опи, штрахоаса. Керабия. От центъра. Гол! Райан! Победител! Я кефо би! Штрахоаса! Чакай бе. Победа! Ама това нямаше гол, защото се подхлъзнах. Ти си много тъп. А що казваш, бе, майка ти да пръдне на родителска среща?